E cicla. Е, че хубаво посещане. Дайте магиосниците ми. Супер. Амулет. Какъв е той? Твия за интелект. Ме да го дам на него. На него май най-много му трябва. Повечко мана. А на нея ще дам този. Ще си трето ниво. А, тип ще върна този. Та. Хоп. Супер. Добре. Кьорн. Да. Заповядай новия щит. И новата броня. Всъщност не, тази общо дава 200... Не, 260. Тази дава 263 плюс, да, земя тогава. Чудесно. Пак. Те са само магиосници обаче. Мати насам. А, броненосец. Спать с него, нали? Да. Така, пак огромни скорпиони. Ги сретаме всичките. Да. И тая не е много хубава.
Маната я дай на магиосниците. Имаме доста мана в момента. Добре. Сега има ли нещо? А, да. И този мозък го помня, тук ще ни нападнат от двете страни. Така че... Нека се подготвим. Ето, видяхте ли? Дайте набягаме на... Да. Се върнем обратно, така. Точно така. Нападат магиосниците ми. Това заклинание вече, това е използвам в момента. И този лък. Добре, крокодилите. Мисля, че вече наближаваме края на пустинята, не остава много. Странни движения. Насам, нали така? Да. Значи, нека се върнем назад малко. Да не ми скочат всички едновременно. Да, аз ги знам вече. Да ви нападам всичките така едновременно. А, така. Давайте насам. Е, хубаво, накрая ги нападнах.
Cliffs of Fire. Огнените скали. Насам. Насам, но първо искам да проверя тук какво има. А, не, имат същата сила. Момент, да. Той е на 38, тя е на... Да. Не, всъщност, не, той има една точка повече. Тя е 36, да. Добре. Дай някой друг отваря на ниво. Кьорн, моля те, така, добре. О, дракон. Вселен дракон. Тъж се, Арни. Добре. Monster Magnet, това какво е? Переси и пето ниво. Да, някакъв предмет създава, който отвлича вниманието на гадинките, но... Абсурд. 55-то ниво. Дали ще съм от тая работа? Може и да стигна. Cliffs of Fire. Почти вече сме накрая, да. Накрая на пустинята. Тук поне е светло. И не ми трябва да се притеснявам за да не виждам. Тук всичко се вижда. Summon Wraith. Дух, призрак. Ага. 53-то ниво. Той е 41-то, тя е 44-то. Всъщност... Защо не дам огнената топка на нея? Струва ми се, че ще е по-добра. Да. Щетите ще са по-големи, отколкото ако го ползва той. А, той може да ползва това, да. Или Fire Spray не. Надявам се намери още едно заклинание огнена топка. Нямаше на пустинния магазин. Не знам защо. Но, да. Hmm.
Дайте, смажете ги. Оля. Да, така. Катана. Супер. Така. Катана. Не е толкова добра. Както си пръстен. Добре, за теб. Запази го. Да, наближаваме вече края. Пристигаме. Тук в селото на... или градчето на тези. На Трок. Племето Дрог. Да, ето го и него. Ето го и тяхната крепост. Но преди да влезем там, тук има една пещера, нека видим какво има там. Освен крокодили. Чудесно. А да видим сега тук какво има. Освен дракони. Shell gloves. Къде са? Да. Добре. Да видим какво има тук. Yeah. Големи потайности. Три съндъка тук. Един е празен. Да не е пак някаква шега, като наляпат. Да ми убие някой от героите. Добре, но слаба работа. Да. Доста слаба.
бих казал. Добре. Можеш да го носиш. Така. Махаме се от тук. Време да отиваме към самата крепост. И вази. Стомни по-точно. Нищо. Добре. И ето го. Влезаме навътре. Предават се. Амо. Да, ето. Подчинихме ги. Предават се. Оп. Къде отиде пък? Не, къде отива? Къде отивате? Пътя насам. Всички се предават. Еми, победихме ги. Сигурно означава мир това, може би, на техния език. Ага. Фанатик. Значи всички се предават освен тия. Тия са малко фанатици. Тези не се предават, са фанатици. Е, къде не се предават и... Ще едете боя. А, така, бях взел една тук, един бустоган някъде, да, ето. По-добро ли от твоето 9738? Не, не е по-добро. Fear damage, добре. Но няма значение, защото сега... Ще дойдем тук и тук има едно друго пазарче. Той да се предаде. Всички се предават. Освен ние. Ето. Да, изпълнена задача. Браво. Нана. Нана Тая. In centuries past, the Sek hunted us near to extinction. When first they reappeared, our generation of warriors was yet newly hatched. Unequal to the ancient sorceries, the Sek threatened to unleash. For our survival, we made an unwise alliance. We would redeem ourselves. The Sek plot to seize a secret chamber they believe to be within Castle Ebb.
You must move soon should you wish to prevent this. As a symbol of our intentions, I offer an exchange of goods, the best wares we have to offer. Journey fast, Kingdom Child. The Sek Dungeon Siege may soon be underway. Да, ти вече най-накрая ни дадоха задачата последната да отидем към замъка Еп и да спрем секите. Да ги спрем, защото могат да унищожат света. Има там някаква тайна, тайно помещение, тайна chamber, камера в замък, където се крият някакви мистични оръжия, успехи и така нататък, после по-нататък ще го видите. И те искат това и трябва да ги спрем. Искат да имат достъп до там. И сега продължаваме нашия път след... Продължаваме пътя си от тук на нататък към замък Еп. Но първо но Натая, която е очевидно като майката, нещо на... Водача на племето, но е жена. Виждате, значи матриархално общество, интересно. И предлага да си купим нещо. Да видим какво има. Тук има много хубави брони, но кога ли ще мога да ги ползвам? Да, 310. Интересно. Сила 47. 40, това не, не сме толкова далеч от това. Така, нека продам тия неща. Ще купя тази броня. Това... Това, това и това. Огнена топка имаш ли? Не, нямаш. Flame Blades обаче. 32 ниво. Ще купя едно такова за нея. Това е много добро заклинание. По-доброто огнена топка. Малко по-добро. Така. Мхм. Ами да, тази броня можем да я продадем вече, тази също, тази, това и това, това и това. Продаваме също тим блокови мечове. Хоп. Хоп. Това, това. Тези може да ги запазя. Да, евентуално. Катана. Тия... Много сме далеч от тази работа. Дали ще стигнем изобщо? Това не е лошо. Да, добре. Така, да видим, можем ли да си купим нещо от тук. Сила 47, дали до края на играта изобщо ще седнем до там? Тази да, 42, може да стигнем. Но другата се съмнявам. Ще я купя, така или иначе. Weapons, 9634. Харбалетите. Този. Или този лък. Този не е лош.
ще и купя този. По-големи щици. Така, ами... 98-134. Той е вече хубав. Аха. Да. Journey fast, kingdom child. This do you require? Тя не може да го ползва все още. Ужас. Защо падна и каската? А, те искат 37. Добре, значи все още не мога. В такъв случай на Гьорн. Или не? Не, не. Неговото е по-добро. Да, неговото е по-добро. Добре. Жалко, че не мога да махна този меч все още, но... все някога ще мога. Стои 20. 71, 110. Да, но... не мога да го ползвам. Още малко. Като кача 39 ще може. Само ще това няма да мога да ползвам. Ще оставя този меж за сега. Да, мисля, че най-доброто. На теб ще дам този. Да. Искам да си купя много работи, но просто няма. Няма такива хубави работи без това. Този меч. Евентуално ще го дам на някой. Това не е последния магазин, между другото има и още. Да. Някой от тия пръчки? Не. To the strength. Да. Добре. Warlock Marcus Grand Mage. Ами освен да купя отвари, друго не ми остава. Да видя за някои ръкавички. Магиосници са добре, не ми нужно нищо. Едно за интелект. Какво ми е интелект? Ръкавички, които да дават сила, няма ли? Три си и две. Mm-hmm.
Това е май по-добро, повече броня. Тия работи вече не са толкова добре. Мината е по-добра. 158 и 13, това е 171, 288. Добре. Хоп. Тук всичко е за магиосници. Са незаменими. Чудо strength. Защо? Дайте интелект, не сила. Там. Другите ни предмети са добри. Така. Добре. Fast kingdom child. The sec dungeon siege may soon be underway. Dungeon siege. Добре. Ами, продължаваме напред. Следващата дестинация за Макаеп, но това ще се случи в следващото видео. Благодаря на всички, които гледате, и до следващия път.